Сега ще ви покажа как да направите машина за избиване на заложници в Minecraft PE. Първа стъпка. Вземете Nether блок и го направете колкото се искате, колкото висока. През едно квадратче разстояние направете същата с тази височина. В онова отзад сложете така съединителят, а на другата част я запалете. Назад от гърба сложете една дръжка и вътре изсипете целия сноп със стрели. Така измерете къде пада стрелата и там от каквото и да е дърво направете мястото, където ще бъде убит вашия заложник. Препоръчително е наистина да е от дърво. Съжалявам, забравих да си взема угъра от такова порта. Слагате вътре заложника и той се пали заедно с мястото, където сте го поставил или поставила. Така можете да си направите огнени стрели в Minecraft PE. Благодаря, че гледахте това клипче. Сигурен съм, че не ви беше много интересно. Моля ви, абонирайте се за канала. Довиждане!